студиото вече Лъчезар Тасев, бивш офицер от научно-техническото разузнаване. Човек, когато сте виждали в този ефир и ми е приятно да му кажа добре дошъл. Здравейте. Добре. Не е приятен обаче повода, по който сте тук, защото не е приятна информацията, която ни поднесохте в редакцията и която ни предизвика да ви поканим, а именно един анализ на някогашната гордост на българския военно-промишлен комплекс Терем Холдинг, ведно с няколко други предприятия, една от фирмите в Терем Холдинг, разбирам, че наскоро ви е уволнила, но вместо да се така да се ядосате, сякаш да се озлобите, вие сте седнали и сте написали един много хладнокръвен такъв анализ на това, което се случва вътре. А за човек, който го чете отвън, това звучи малко стряскащо, да ви кажа честно. Първо ви казвам защо на мен ми звучи стряскащо. От чисто практична гледна точка, в условия, в които се води война, а по-голямата част от въоръжението, което се използва, тези предприятия могат да ремонтират, тези предприятия са на загуба. Обяснете ми какво... А холдинга, който ги ръководи, е на печалба. Така, нека за зрителите, които не са изкушени от темата, само да обясните какво представлява Терем Холдинг и какви са предприятията, които са част от него, най-общо. Значи, най-общо казано, Терем Холдинг е холдинг, който ръководи 5 завода в областта на военната промишленост. Аз работих в един от тези заводи някъде около 9 години. Той се казва Терем Летец. Така. Терем Летец се занимаваше с ремонт на военна летателна техника, предимно хеликоптери от семейството Ми. Ми 8, 17 и 24. Другото голямо предприятие е флотски арсенал. Другото, следващото предприятие в Търговище се намира за ремонт на танкове. Ханкрум, да, на танкове и такава техника. Той Търново, да, в Търново има също такъв завод за ремонт на такива на зенитни обстановки, някакви такива свързани с въоръжението, и другия тук в Костенец, който се занимава с утилизация и производство на боеприпаси. Подчертавам, че никой от тази информация не представлява военна тайна, защото той е на сайта не, на холдинга. Не, влизате в сайта, там всичко си е... Там всичко защо е... наричате състоянието на предприятието, което доскоро бяхте част, необратим фалит? Необратим фалит, защото той има изключително големи задължения. И през последните 10 години той е било изключително само на загуба. Не само Терем Летец, ами и Терем и другите заводи в рамките на холдинга, което е много странно. А в същия момент холдинга е на печалба. Обяснете как става това. И в един момент това? Аз започнах да се интересувам защо това е така. Всеки би си... И започнах с системата за калкулиране на услугите. Ние извършваме ремонт на вертолети. От една страна като цяло цели вертолети, от друга страна различни агрегати. Системата на ценообразуване... Само направете пауза за секунда. Не спряхте ли да го правите, когато руснаците отнеха лиценза? Не, продължихме да го правиме. Защото чисто и просто такова беше решението. Това, че имаме лиценз, това означава, че системата беше такава, когато ремонтираме един хеликоптер, те идваха да удостоверят всички ремонти, дали са направени съобразно техните изисквания. Просто спряха да идват те. Просто спряха да идват, и другото, което е една част от ремонтите си, за тези, които са бяха по-сложните ремонти, ремонт на двигатели, ремонт на редуктори, купуване на лопатите, това са тези витлата, които се въртат, те се купуваха изключително само от Русия. А можеха да се купуват и от Украина. И сега откъде се купуват? Сега в момента не се купуват от никъде. Направихме един частичен ремонт, стигнахме до някъде на един хеликоптер, който беше за армията. Те го спреха,
защото чисто и просто са платили, доколкото аз знам, защото системата е такава. Примерно, Крумово, където се намират нашите хеликоптери, военни хеликоптери, изключва договор с холдинга, а холдинга сключва с нас договор. И как се получава така, че с холдинга е на печалба, а пък вие ето, не сте? Ето, казвам ви, да. много просто. Прекъснах ви. Значи, часовите ставки, т.е. това, което се калкулира като крайна цена на клиентите, е базирано от една страна на колко се плаща на тези специалисти, които работят, каква е часовата ставка. Да. Примерно, часовата ставка в ТРМ Летец не е променена от последните 10 години. И тя се движи някъде около 5 лева на час. Представете ли си какво означава 5 лева на час? Чакайте, за 5 лева... това не са ли високо квалифицирани специалисти? Как така 5 лева на час? Трудно ли да си? Питам как? Това е ставка, която е допълнителна към основното трудово възнаграждение. Не. Това 5 лева на час се калкулира за крайния клиент. Ако трябва да се ремонтира, примерно, един агрегат, колко часа са необходими? 10 часа. По 50 лева ви струва ремонт. И плюс това допълнителни разходи за материали и така нататък. И се образува крайната цена плюс, примерно, 4-5% печалба. Така. Да. Което е смешно. Чакай сега, в този случай би трябвало предприятието или да е супер конкурентно способно, защото колегите ви в Полша или не знам къде има такива заводи още, би трябвало да нямат работа, защото вие работите. В Чехия, но тук ние сключваме договор с холдинга, а холдинга сключва договор с крайния клиент. Аха, и то... давам веднага за пример. Значи, обикновено цената, която ние сключваме с холдинга, се движи, няма правила, което е странното. Тя се движи от 1 до 2 милиона лева. Така. Последната сделка, която беше сключена за един чуж клиент, беше от порядъка на 960 хиляди лева. 960 хиляди лева, а не знаем каква е цената, която холдинга е сключил с крайния клиент. Тя е между 3 и 4 пъти по-висока. Тоест, холдинга потиска всяко едно от предприятията почти без печалба, дори така на ниски ставки, което има какъв ефект? От една страна, малцина специалисти биха работили за 5 лева на час. Ако да, така... аз ще ви кажа, значи всички специалисти там са пенсионери. Те са военни пенсионери. И те взимат както пенсията си, така и заплатата, която се движи, примерно, до около 2000 лева. Но млад специалист не може да дойде там, защото чисто и просто заплатите са, те са смешно ниски за това, което предлагаме. Работа изисква и отговорността. Отговорността е много голяма. И, добре, до тук изчистихме битовата част до някъде. Има нещо обаче, което много по-страшно, което вие описвате вътре. А именно едни обвързаности на хора, които свързвате с ГРУ. Стигаме до ГРУ. Да. Искам да кажа другото, което е интересното. Значи, ТРМ Летец няма право на търговска дейност. Тоест, не може да си търси клиенти за ремонт на хеликоптери и вертолети, не може да си търси и доставчици. Прави го шапката. Би трябвало да го прави шапката. Но от години наред са се настанили две фирми, които аз условно ги казвам Хикс и Игрек. Едната фирма Хикс, тя е представител и на, примерно, на едно големо предприятие като нашето, Ломпрага се казва. Ломпрага, вместо директно да дава агрегати за ремонт, минава през фирмата Хикс. Това е чешка фирма, така ли? Ломпрага е чешка фирма, да. Която се занимава с ремонт на пак на руски хеликоптери. Ага. Обаче ние имаме уникални обстановки в това, които могат да се правят само в България. Разбирам. По трансмисията. Извинявай. Да. И вместо да минат директно да си поръчат тази услуга при нас, те минават през фирмата Хикс. Която е частна. Която и е частна има право да търси да. Такива поръчки. И ако погледнете в това, ако погледнете в доставките на цялата българска армия, на различни работи, на горива и на каквото се сетите, тя е един от основните играчи. Още по-франпатното нещо. Бивши отряд 28, който се намира, той е държава...
Отряд 28, сега в момента се намират медицинските хеликоптери там и обслужваше правителствените... правителственото звено. От нас до там по пряка линия е не повече от 500-600 метра. Ние сме от северната страна, те са от южната страна. Нали? Защо ги споменавате отряд 28? Защото отряд 28, вместо да ни поръчва директно на нас, минава пак през фирмата Хикс. Ага. Това се казва фирма In Between, между. Това е гара разпределителна. А колко е разстоянието от фирмата, Хикс до фирмата Y? Фирмата Y е друга фирма, която е докарана от един от управителите, Валери Владинов. Аз в миналото предаване ви казах кой е той, но все пак да повторя, защото там има развитие на нещата. Валери Владинов идва от фирмата Кимкоп. Кимкоп е инкубатора на Терзиев. На сегашния кмет на София. На сегашния кмет на София. Да, помня тази фирма, беше спомената. Там имам аз бивши колеги, които работят, които са основните двигатели на тези процеси. Само да напомня на зрителите, че сте офицер от научно-техническо разузнаване. Така, да. След това? Владинов отива в холдинга от Кимкоп. От холдинга идва в Терем Летец като директор. В Терем Летец по това време се намира фирмата Bright Flight на Анелия Маринова, която... Сега трябва да обясним и коя е тя. Анелия Маринова е една дама, която завършила в Рига или беше в некъде Литва или Латвия, некъде в една от двете страни. Има авиационно образование, след което идва тук в България. Връщам ви въпрос. Защо споменаваме всичките тези имена? Те са част от анализа ви. Но говорихте за фирмата Хикс, която стои между субекта, който извършва ремонта, и този, който го поръчва без това да е необходимо. Точно така. Фирмата Y, какво място има в... Те са равностойни двете фирми. Аха. Фирмата Y се доказва, тя е докарана от Валери Владинов, той е един от управителите. Mm-hmm. И само за илюстрация казвам какво става за 6 месеца. Какво точно ги подозирате тях, за да ги споменете? Значи, те доставят резервни части от Русия и двамата управители на Хикс и на Y са руски възпитаници. Те са завършили в Русия. Те са руски възпитаници. Ето само по себе си нищо това, че завършили в Русия... Това нищо не означава, но да. Има след това развитие. Така. Те доставят... Фирмата Y доставя резервните части от Русия, както и доставя агрегати за ремонт. Не е ясно откъде са тези агрегати. Така. Само за първите 6 месеца фирмата Y, която се състои от едно лице, от един човек, печалбата е 316 000 лева. Това може да се види в търговския регистър. Регистър. По-интересното е, че на Владинов цялата фамилия работи във фирмата Y. Крещящ конфликт на интереси. Фамилията му. Това е жена, син, дъщеря. Кой би трябвало да провери това? Някой в Министерството на отбраната. Само да кажа, че холдинга е част, той е държавно дружество. Точно така с принципал Министерство на отбраната. И тогава кой трябва да провери това? Министърът ли трябва да го провери? Този конфликт. Нали има това поделение, първо нашето поделение в системата на Министерство на отбраната. Там има военно контраразузнаване, което определени процеси ги контролира. За всичките тези работи, които аз ще разкажа, те знаят за какво става. Просто няма никакъв резултат няма. Обратна връзка никаква няма. Добре, вие вече разказвате за тях, но какъв е резултатът от докладните, които сте писали до момента? Нека да го систематизираме леко. Нека да стигнем до край с тази фирма Bright of Light на Анелия. Да. Значи, те дават един самолет Ан-24, който е паркиран при нас и ни плащат найми. В един момент спират да плащат наймите. Анелия спира да плаща наймите. На Валери Владинов му изтича му мандата. Като преди това искам да кажа, че той беше сключил договор с една фирма на Валю Златев за 10 години за изграждане на хангар на първа линия. На Валентин Златев. На летището.
На летището, в района, в района на... На Терем летец. И това случи ли се? Това не можа да се случи. Не можа да се случи, защото не знам по какви причини, дали военното контрразузнаване се намеси, какво стана, но това не можа да се случи. Добре. Но договор си, той си е още активен. След което Анелия Маринова прехвърля фирмата на някакъв ирландец и след известен период, когато Валери Владинов не е там, а е друг управител, а Янев се казва, тя идва Апанди Лахияев, който е съдружника на Виктор Бут и тя е негова сътрудничка. Тя работи вътре. Така, за да стане, за да разбираемо за зрителите, пак ще повторя. Вие говорите за двама души, които са собственици на фирма или свързани с фирма, която е част от фирменото семейство на един човек, чието име е трудно, пак не мога да произнеса. Апанди, той е дагестанец. Апанди Лахияев. Който е съдружник в друга своя фирма с прословутия оръжен търговец Виктор Бут, който беше разменен за един баскетболист. Волейболистка или баскетболистка жена беше със сигурност. Да. Бяха разменени. Прословутия оръжен търговец, точно така. Чиято история всъщност е основа на един филм с Николас Кейдж. Аз филма не съм го гледал, но имам книгата. Търговец със смърт се казва. Филма е заглавен по друг начин. Цар на войната. Не мога в момента да се сети аз. Така, тези двама души, въпросната Анелия особено, е във фирма на дагестанеца. Който е с три фургона на първа линия на летището. Така, това не е ли, проблем в натовска държава? Сега това трябва да ми обясните. Не, това е огромен. Такъв прецедент няма. Какво има какво в тези фургони? В тези фургони не е ясно какво има. В тези фургони може да има всичко. Като започнете от радиосмотрители... Кое може да е опасно? Опасното е, че си на първа линия. Това са хора на ГРУ. Знаете какво стана с Гебрев. Знаете какво стана с складове. И така нататък, и така нататък. На първа линия на летището си. Пропускателният режим изключително реха в Терем летец. Може да вкарате каквото си искате там. До Терем летец съседното поделение, транспортния полк на българската армия, на военно-въздушните сили. Транспортния полк, където се намират спартаните и кугарите. За какво алармирате вие? Че тази фирма на Анелия Маринова има помещения на това летище, на първа линия на летището, които са в опасна близост до стратегически български обекти, а не основно можете да я заподозрете в връзки с ГРУ. То е ясно, това не подлежи на никакви съмнения. Аз само се опитам да... Апанди и Виктор Бут имат фирма, то е описано в литературата. Апанди дагестанеца и Виктор Бут. Добре. И сега вие сядате и написвате всички тези неща. Терем е на загуба, при все, че холдинга е богат. Хората работят само пенсионери там, защото заплащането е мизерно. Едни хора, които подозирам във връзки с ГРУ, са в опасност, близост до нашите обекти. Не, не ги подозираме, те са така. Некой, ако си мисли, че ги подозира, той подхожда много лекомислено към това. Това е така. Позволете ми, аз да подходя така и разказвателно за зрителите. И отивате и го разказвате това нещо на, понеже съм чел вашия анализ, отивате и го разказвате на военния министър, професор Тодор Тагарев. Упреква често за това, че е натовски ястреб. И какво се случва? Ясна. Да. Но преди това има друго развитие. Аз съм писал 2020 година, съм писал до холдинга. Моята факсимиле от това може да се... Да. 2022 година беше входящия година. Да. Да. Което всички тези работи са описани вътре. Резултат? Да. Резултат никакъв. Плюс това давах предложение. При кой министър е тогава? Пощавайте, 22-а година, кой е министър там? Кой е министър е бил? Значи 22-а година... Или кой е бил шеф на холдинга поне тогава, по това време? Пак ли е бил същия този човек, който е в момента? Не. Преди това беше друг.
Добре. Резултатът е нула. От това, че резултатът е нула. И плюс това имах там предложение, че всички фирми, които упражняват някакъв бизнес в района на Терем Летец, трябва да бъдат проверявани от военното контраразузнаване. Е, тези фирми с бункерите, щях да кажа, с помещенията под наем не са ли проверявани? Не, как да се проверявани? Те ако бяха проверявани и ако се искаше разрешение от военното контраразузнаване, ми то никога не имаше да ги даде. Военното контраразузнаване и ДАНС, те са само свидетели на това, което става. И пак ви бутам към министъра, към разпознаваеми лица, защото тези, за които вие говорите, очевидно се познават в тесен кръг от хора, сред които сте ви. Той ги познава, той ги познава. И отивате при ястреба. Аз реших да го проверя него, да видим как ще се отнесе към всичките тези работи. И се бех подготвил с един лист, даже тук това става, някъде става, може би, октомври или ноември миналата година. Отивам, подготвен с един лист, с начертани всички взаимовръзки, какво става, що става, фирми Хикс, Игрек, Апанди, дагестанци, не знам. Уражени търговци. Да. Всичкото това му го дава. Той сиди и гледа, преглъща и нищо не казва. И накрая разговора приключи, викам това, мисля, че тази информация е много ценна за вас, трябва да се вземат някакви мерки. Той ми казва, еми ще видя как ще използвам тази информация. И как я използва тази информация, по-нататък е видно. Той вече няма даже как да я използва. В качеството си на министър имам предвид. Вече не е министър. Да, това се развива октомври-ноември месец миналата година. Това време, след това, той е министър. След това той сменя борда на директорите. Господин Тасев, вие казвате, вие пишете нещо по-страшно в анализа си, който сте изпратили до нас и който вярвам, че няма да е сам. Тъй като е доста дълъг, надали ще бъде предмет само на това предаване. Но казвате, че Министерство на отбраната е пропито от хора, за които тази информация не представлява особен интерес. Или, не, че не представлява интерес, но не би провокирала действия от тях. Пак се... Значи, за да не се провокира действие, това означава, че има тежки зависимости. Това е единственото обяснение. То е абсурдно. Абсурдно в натовско поделение, което е на първа линия, да има такива фирми. Миналата седмица не можа да кацне един самолет на финландските авиолинии, не можа да кацне в Естония. Само и само, защото беше пуснато такова устройство. Аз ви казвам тези данни по новините ги съобщих. Не може да кацне пуснати такива смутители и самолета се връща обратно в Хелзинки или откъде е излетел. Същото може да стане. Когато си поискат, може да стане и на това летище. Вървим към финал на днешния разговор. Кажете ми какво смятате да правите като следваща стъпка. Разбирам, от предварителния ни разговор ми стана ясно, че ще търсите и сегашния министър, за да му... Аз се надявам някой да от хората около него да види това предаване и това, да му стане което, ясно. Но какъв е смисъл? Той беше заместник на Тагарев. Този... Запрянов. Запрянов, да. Смисълът е такъв, ще му направя проверка, да видим доколко, какво е неговото отношение към всичките тези проблеми. Но исках и нещо друго да кажа. Кажете, да. Значи, като Анелия бива назначена от фирмата на Апанди, бива назначение... Само да кажа, Апанди за зрителите е... сега ще върнем предходната снимка. На една снимка... Той е най-вдясно с очила. С очила. След малко, като видя снимката, ще обърне внимание пак на нея, но вие довършете изречение. Че да, става дума за този човек в бяло, който беше преди малко. С тъмните очила. Да. С тъмните очила най-вдясно. Това е дегестанеца, който е съдружник в друга своя фирма с Виктор Бутин. И вместо те да бъдат съсъдени, тези всичките да бъдат съдени за пране на пари... Ето го, дясно, с въртовръзката синята и бялата риза. Да.
Случаят е подробно разгледан от БЪРТ. Има подробно изследване. И не само това. Правителството на Продължаваме промяната ги подпомага с 9 милиона лева. Кой тези фирми, които имат тези на Апанди фирмите. И за COVID, за COVID кризата още 3-12 милиона лева българското правителство финансира фирмите на Апанди. Т.е. на Виктор Бут, т.е. на ГРУ. Сериозни... И не само това, тя става изпълнителен директор на ГДГВА. ГДГВА... Дирекция въздухоплавателна... Да, гражданско въздухоплавателна администрация. Да, което следи за всички процеси, които се развиват в гражданското въздухоплаване. Разрешителни, това е обект за агентурно проникване от изключителна важност. Тя сега е шеф на... Да, на ГДГВА. Гвоздейков я назначава. А Гвоздейков къде е сега? Е, той е служебен министър, все още мисля. Сега той ще контролира изборите. Бившият разузнавач, офицер от научно-техническото разузнаване, Лъчезар Тасев, с сериозни предупреждения в един анализ, който изпрати до нас в редакцията. За част от него стана дума в този разговор. Напомням, че всеки, който чу името си в този разговор, може да се обърне към екипа в своето право на отговор. Имейлът е наличен както на Фейсбук страницата ни, на сайта на телевизията. Особено призовавам за това професор Тодор Тагарев, заради битността му на министър и заради данните, че е бил уведомен за това, което се случва. В Терем Летец споменатите хора и техните обвързаности с личности извън България. Виктор Бут няма да го каним, той без това няма. Няма да дойде. Това в къде време шегата. Интересни са кои са новите лица в борда на директорите, които са назначени... На Терем Летец? На Терем Холдинг. И те са вътре преплетени с всичките, не можете да си представите така. Нека да оставим това за следващото ваше участие. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук. В правото си на отговор мога да използват всички тези лица, които са споменати. Аз съм Георги Налбантов. Това е предаването, честно казано, с Люба Колезич. Продължаваме към финала. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Български прозападни кметове и безсмъртни проруски полкове. Кой какво демонстрира с проявите на 9 май 2024 година, повече от две години след като Русия започна най-мащабната конвенционална война след Втората световна. И защо пиар-експертът Татяна Кристи поиска забрана за събитието във Варна? Слушаме от самата нея. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроконт.